Днес е 1 декември, което означава, че най-накрая започваме с отварянето на коледните календари и аз нямам търпение. Започваме с най-сантименталния календар, а именно този, който съм си приготвила сама. Дори аз вече не знам какво имаше в ден едно. Това е шоколадов бар с млечен крем, парченца бисквитки и коледни подправки. Продължаваме с следващия календар, който го чаках 2 седмици от Германия. А именно календара на Памела Райф. Тя е оставила като предизвикателства всеки ден. Днешното е всеки път, в който ядеш нещо сладко, направи 20 клика. 40. Да, вече съм на 40. Това е бар от нейната серия барчета, като това е лимитирана серия с ябълка и канела. Цялостно няма много натрапчив вкус, нито на канела, нито на ябълка. Много лек, съвсем леко ароматен. Така че супер е, просто ми се искаше малко повече канела. И последния календар е от Yves Rocher с козметика. От към дизайн това е най-якият до тук. Ден едно. Ето го. Това е лимитирана серия душ гел с мандарина. О, това мирише страхотно. Добре, нямам търпение да се изкъпа вече. Това беше всичко от мен за днес. За мен беше чест. Тук, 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 тук.